Уважаеми зрители, добър вечер. Добър вечер, уважаеми гости. Уважаеми зрители, вчера излезе една новина и аз, когато я прочетох, реших, че това е чудовищен скандал. По-голям от ЧЕС и КТБ взети заедно. Новината е следната. Според официално съобщение на НАП, Национална агенция по приходите, по случай запитване от гражданско движение БОЕЦ, от 2000-та година до сега държавата не е успяла да прибере 16 милиарда и 200 милиона лева ДДС. Дали ме чувате, уважаеми зрители? 16 милиарда и 200 милиона ДДС ги няма. И това е официално изявление на Националната агенция по приходите. И тая новина обаче няма. Няма и никъде. Абе, викам си аз. Абе, аз ли не виждам нещо? После си викам не. Най-вероятно аз не чувам. Абе, няма телевизия, няма новини, няма вестници. Един-два сайта я съобщиха и един вестник. И това е. Тук има две насоки за задаване на въпроси, уважаеми зрители. Първата е, как така не са събрани тези 16 милиарда и 200 милиона лева? А втората е, как така всички медии си траят? И реших да питам тази вечер в първата насока, защото за втората нито няма има кого да питам, нито па и за какво да ги питам. Затова накарах моя екип да се обадят на шефа на НАП Галя Димитрова. Шефа на Национална агенция по приходите се казва Галя Димитрова. И реших да я покана. Казах на моите колеги да й се обадят. Обаче нейният пресаташе отговори, че 3-4 дена, не ясно 3 или 4, но горе-долу 3-4 дена, тя нямало да ходи никъде, без да даде основателна причина за това, защо няма да ходи, защо отказват и още, защо тя така 3-4 дена няма да я има. Затова аз поканих журналиста, създател на Frog News, един от малкото сайтове, които публикуваха тази информация, Огнян Стефанов. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Как сте, да ви попитам първо? Ами, преди малко Евгений му пита, аз казвам все по-зле. Защо? Той каза, как така? Ами аз викам, след като Борисов твърди, че целият народ и цялата държава е добре, редно един-двама да има, които да не са чак толкова добре. За баланс. Добре. Да. И, т.е. ти за това казваш сега не ми е добре. Да, а иначе съм си иначе супер. Иначе си много добре, да. Но искаш да балансираш. Все по-добре, да. Все по-добре ставаш, но искаш да балансираш и казваш, бе, добре, време, не знам какво ми става нещо. Да. Така ли е? Да. Добре, как ще коментираш сега тази новина, която според мен е скандал, ма явно според много хора си е нещо съвсем нормално? Значи, първо искам да кажа, че от вчера насам, като публикувахме самата новина, след това няколко мнения на икономисти, на политици, които казаха, че това е ултраскандално и че тази тема трябва не само да се дискутира, трябва да има оставки, трябва да бъдат посочени, да се направи задълбочен анализ, да бъдат посочени кои институции, кои са виновни за да се стигне до тези 16 милиарда. Между другото, те са няколко правителства. Това не е само правителство на ГЕРБ. Така. Това са няколко правителства и това на Царя, и Тройната коалиция, точно. И Орешарски, и три правителства на Бойко Борисов. Точно така. Първо, каза се, че тази сума 16 милиарда и 200 милиона е само това, което извън НАП служби са регистрирали, че има тази отечка на 16 милиарда. А реалната цифра е, може би, 2 или 3 пъти по-висока. 2 или 3 пъти по-висока. Какво означава реалната цифра? Откъде идват тия другите деца толкова много общите? Ами защото това са констатираните загуби. 16 милиарда. Ами не констатираните, защото оказва се, че тези, които са най-големите дедесари, както им казват, в страната някои от тях, които са по 200-250 милиона, че и нагоре прибрали по различни схеми от ДДС, те са и най-недосигаеми. Тях никой не ги закача. Защото, ами защото човек, който е присвоил 200-300 милиона, сигурно е заделил 50-70 милиона, за да не бъде закачан по веригата. Ма те тия пари са... Това са парите от ДДЦ, това са... Всеки един плаща това да. Ами това са кухи фирми, това са фалшив износ, който после се връща. Това са фирми, в които
в целия офис и работят по няколко юриста, по няколко счетоводители и икономисти, които просто реализират тези схеми. И след като публикувахте вие тази информация и публикувахте мнението на различни финансисти и политици, какво се случи? Започнаха да ми се обаждат, много хора ми се обадиха, но най-интересното, сега ще споделя, тук преди 2 часа се обадих на един познат, да му се похвала, че ще гостувам в твоето шоу и ще говорим точно по този въпрос, за да му кажа, че затъмнението не е 100%, информационното затъмнение, а ето тук се открехва някакъв прозорец. Да, тук се открехва. И този човек ми каза, който беше в политиката активно и така, той ми каза, ами вика, вие племенчани, вика, сте по-големи винки, вика, и от перничани да се занимават с тази тема. Защо? Ще ви бият. Кой? Ще ви бият. Кой? Ами тук става въпрос за милиарди. За милиарди. И ние повдигаме този въпрос, твърдим, че трябва да се анализира, хората да узнаят, че с тези откраднати пари, това са буквално заграбени пари, на година този 1,5 милиарда, ако го разделим просто грубо по години, да, всички пенсии могат да се дигнат на година с по 300 лева, всички заплати могат да се дигнат с по 500 лева и това е съвсем реално. Ако се случи издирването на тези откраднати пари, но тук следва другия въпрос. И вика, ще ви бият. И аз идвам тук и понеже няма къде я паркирам. Не ми казвай, че си ял бой сега преди да бъдеш. Не, не ял. Но 10 моля минути, се, леде, че... на 10 минути обикалям, намирам къде да паркирам и точно спирам. И някой се приближава до стъклото, нали? И аз веднага го свалям, защото по-добре ти щупат челюст, колкото ти щупат стъклото, нали? Да, по-трудно се сменя стъкло, да, това е верно. Да, така е. Това е верно. И то човек, някакъв към 30 няколко годишен човек, не е висок, ма така налита зверски. И аз викам, ма какво е станало? И той вика, аз вика, чакам по-назад, след 3-4 коли, вика, за това място и ти вика, влезна на него. Значи друг е бил проблема, не е това свързано. Те не сте разбрали още. Налита страхотно. Сега ще разберат. И аз му викам, бе, на майтап, така викам, сменете жанра, стига сте мобили, нали? И той се загледа така, умълча се и ми вика, сменили се го, вика, жанра, сега вика прокуратурата, вика та фанала. Тоест, преди ма биха, сега прокуратурата, значи жанра се сменя. Ага. И аз си викам, значи няма днес да ядеме бой. Няма да е днес. Утре ще е това, утре. Обаче, като дойдох тук, и кого заварвам? Кого? Телева Пулев. Значи, да ти кажа, той ми е на гости. Ще ми е на гости втората част. Няма да има, разбери, той е плюс това, той тренира и се бие по света. Едва ли ще ни бие нас двамата? Абе, когато такива съвпадения... Викаш, ти не вярваме в съвпадения, нали? Почнат да се натрупват. Как си обясняваш факта, че между другото много хубаво чувство за хумор с тебе? Ти си човек с чувство за хумор, но това е съвсем сериозна тема. Как си обясняваш факта наистина, че никой па не говори за това? Значи, първо си го обяснявам с... това вече е регистрация на смъртта на българските медии. Тук вече трябва да идват патоанатомите. Край. Български медии в този вид, в който хората си ги представят, вече не съществуват. Не съществуват. Второто. Трябва да се зададем въпроса, чии са медиите, няма нужда да си го задаваме. Всички знаят, че са тия медии. Но трябва да се зададем въпроса, какво са правили през всички тези години ДАНС, където има специални отдели за борба с кражбите по ДДС и така. Между другото, как и по какъв начин, запознат ли си, как и по какъв начин се реагира в такава ситуация, когато човек не си плаща данъка? Когато не си плаща човек, когато определена фирма не си плаща ДДС-то и когато има известни оттечки, както им казваш ти, какво трябва да направи държавата? Кой е органа, кой трябва да впрегне, за да търси... Значи, органа, най-големия, мащабния, това е Министерство на финансите. Министъра е главен отговорник, така да се каже, за това. Като каза за министър, който беше допреди една година шеф на НАП в продължение на дълги години. Значи той е запознат специалист. Оттам тръгваме. После в ДАНС има такива отдели. Има финансово разузнаване. Има МВР, икономическа полиция.
И ред още институции. Прокуратура, да не говорим. Това прокуратура имаме мощна. Просто Съветския съюз, да. И всичките тези институции отказват, защото това, че те не са го събирали това нещо, това е отказ. Това е горе-долу около 40% от несъбрано ДДС. Правят тези суми. 16 милиарда. Направих си труда да поръва в Google, разбира се, къде другаде. И се оказа, че в Европейския съюз от 2007 година насам, от нашето приемане фактически, статистиките показват, че ние твърдо сме първи по несъбрано ДДС. По несъбрано и по ограбено ДДС. Ама твърдо. От 2007. Няма кой да ни бие. Няма кой да ни бие. Миналата година разбирам, че Европейската комисия и Европейския съюз са приели специални нови правила, които да се прилагат, за да почне да се, да се намалява този проблем и тези кражби, защото техните проверки и техните анализи са показали, че голяма част от тези пари се изпират през банки и така нататък, но и голяма част отива в престъпни организации и терористични организации. Стига, бе. Да. А как ще обясниш днеска това, че всъщност министъра на финансите, като говориш за него, каза, че няма такава информация, пък после въпроса Галя Димитрова, шеф на НАП, по искане, което е задължително, така е по закон, тя даде тази информация и съобщи, а тя е подчинена на министъра на финансите. Значи аз се извинявам, но не знам това как може да се коментира. Министър на финансите да каже, че не знае за какво става дума, не знам как се коментира, освен може би с това, че и той е отплевен. Нали? Не се сещам за друга причина, той да не знае. Бе, как е възможно, кажи ми сега. Ами не е възможно. Не е възможно. Това е същото. Преди две седмици слушам радио в колата и съобщават. Чайка, главният прокурор на Русия, а дето го бяха снимали с някакви момичета в банята и той казва, та не съм аз. И дето идва тук и го посрещахме като генерал-губернатор. Да. И той казва, ние постигнахме страхотни успехи в борбата с корупцията. За една година уволнихме 1000 корумпирани държавни служители. И аз си направих сметката от 150 милиона Руската федерация, 1000 те ги уволнили, даже не са ги и давали на съд. Може да си представиш каква колосална битка пада с корупцията. 1000 души до песчинка на плажа. Нали? И тук горе-долу е същото. Страхотна битка се води. И тук признавам, че премиера Борисов от, може би, първия месец, когато става премиер при първия си мандат, прави изказване специално за ДДС и затова и казва, това е голям проблем, почваме го, страшно ще се борим, ще организираме всички служби, ДАНС, МВР, прокуратура, всичко, ще го смачкаме. И забележи, един месец след това изказване, при среща с журналисти им разказва една кратка история и казва, някакъв 48 годишен бизнесмен, мисля, че от Павликене беше, забрал съм, няма значение, е получил, съда го осъдил на 11 месеца затвор, защото е откраднал ДДС за 1 милион. И Борисов каза, малко е, това е тежко престъпление, защото засяга всички българи. И е прав, засяга всички българи. Така е. И сега като изчислявам, нали, винаги съм бил зле по математика, но то не е толкова трудно. От 16 милиарда, като са изчезнали, колко години трябва да лежи някой, дето отговаря за тия работи? А? 16 хиляди години. 16 хиляди години? Да. Толкова ли са получава? Да. Ако те си го разделят, примерно, министри, замминистри, премиер, главен прокурор, това, но ще фанат по 5-6 милиарда. Което прави 250 човешки живота. Тоест, техните наследници има да се редат на опашки пред затвор. 250 човешки живота. Поколения. Да. Няма да стане така. И аз знам, че няма да стане, но всъщност, аз знам, че и от ДДС-то няма да върнат нищо. А, сериозно ли ми го говориш това? Наистина ли го мислиш това? Така ми се струва, защото тия деца го взели. Не дей, че до утре трябва внимаваме. Тая вечер. Сега от днеска почваме да внимаваме, че едеме бой. Да. Да, сигурен ли си?
Не съм сигурен, но се е случвало. Да се пазим, викаш. На мен поне се е случвало. Знаеш какво ти предлагам? Да не спираме да говорим. И аз мисля, че това е изхода. Уважаеми зрители, ще видим след малко.